Здравейте! Това видео ще ви покаже как да използвате своя статут на уседналост. Постоянен или временен? За начало отворете своя уеб браузър. Може да е Chrome, Firefox, Internet Explorer. Изпишете www.gov.uk/view-proof-immigration-status, както е показано на видеото. Изберете зеления бутон Start Now, за да започнете процеса. Сега трябва да покажете с какъв документ за самоличност кандидатствахте, когато си изкарвахте статут. Ще трябва да въведете данните на документа, както и вашата дата за раждане. Изберете паспорт, ако сте кандидатствали с паспорт, натиснете Continue и след това попълнете номера на паспорта. И отново натиснете Continue. Това е вашата дата за раждане. Въвеждате, както е изписана в паспорта ви. И отново изберете Continue. Сега трябва да изберете телефонния номер или имейла, които сте оставили като контакти, за да получите своя код за достъп. След това проверете телефона си или имейла и въведете този код. Ето, избираме имейла, с който е кандидатствано. След няколко секунди или дори минути трябва да получите код за потвърждение от Home Office. Въвеждате го и натискате Continue. И така сте вече в своя статус. Ще видите своята снимка, името ви и видят статус, който имате. Ще изглежда нещо подобно на това, което виждате на екрана.